че се усмихваш сега. Всеки ден си пише с мен си. Ела да ден си, ако не си в мензис. Ако не дай да казваш, че с мен си. Абе много си секси. Всеки ден си пише с мен си. Ела да ден си, ако не си в мензис. Ако не дай да казваш, че с мен си. Абе много си секси. Бива ли бате да бъдете толкова прости, бе не е за вярване, а в квартала да не престъпите почвата с костите, като минавате, не осъзнавате как ще загърбите всичко, за което се борите, страдате, падате, ставате, давате всичко от себе си, само да може следа да оставите. В квартала обикалям, яка лампа да набарам, да я запаля и да отлетя в космоса, яко да се сваля и да не ги виждам колко са. В квартала обикалям, яка лампа да набарам, да я запаля и да отлетя в космоса, яко да се сваля и да не ги виждам колко са. В различните житейски ситуации, всеки път еднакви европейски делегации. Медиите ни предлагат манипулации и конспирации за преквалификации. В махалата палят цигари, познавам се с най-гнусните твари. Куката иска да ме стовари, кучката иска да ме запали. Али, не се прави на интересен, улицата ще покаже от какво тесто си месен. Животът ти безинтересен, мина шибаната есен, чуеш шибаната песен. Крачка след крачка, подкачка, момчето не спира да бачка. На асфалта разплокана мачка, за моите ви влизам с резачка. Тъмно пърде, пред очите ми се спуска. Усещам как душата ми ме напуска. Искам само да разпусна, музика да пусна, да свия и главата да си пръсна. На стоп палка бъркам в джоба. От 15 годишен растението ми е в дроба. Голям ще е риска, щом голям е залога. Мога само да загубя, ако загубя пред Бога. Ама няма как да стане, щом вярата е в мен. Навсякъде букуци, всеки втори е кретен. Или победител, или ще си победен. Дали просто зрител или главен конкурент. Всеки ден работя и затова братле се потя. Щом е наш човек, няма начин да го изпортя. Търсиш ли се превоз от Благоевград до София? Качен се при мен скъпа, аз ще те повозя. Експлозия, шлемета разправят за рапа без капка. Помня да ги задава веднага, само направя салатите. Думите кратки, градящи текстът комплексен в тетрадките. С 100% гарантен, че ще ги застигнат пратките. Но да ги отгадните, ще ви трябва нещо плюс. Излишно е така, че грам не сте по моя вкус. Пълен нюс, що ми иде за атаки критични. Стига сте пили, без това сте некви мега комични, гига излишни. Вземат с предат на първата пряка, той без паграм въобще не им се отдава рапът. Да бягат, пускам кучета да хапят, тратим кучки и умилско сред да успяват. Но нямат и мигновено залягат, разтапят. Единствено леда в коверлете, но забравят, че зима навън и снеговете покриват и помитат наред цветовете. Докъде се опитат и преплитат кадрет средовете. Копелета по-добре да бъде да се спрете. Няма се пребете, кой знае какво, кой знае шо не ни боли, шот, кой знае зло. Сам си го набута, то било по пътя, докато къртя с кюла станцова стъпка и стъпквам. В квартала обикалям, яка лампа да набарам, да я запаля и да отлетя в космоса, яко да се сваля и да не ги виждам колко са. В махалата палят цигари, познавам се с най-гнусните твари. Куката иска да ме стовари, кучката иска да ме запали.